Заповядайте! Добър ден! Добър ден! Ние сме туристическа агенция Search Tour Мачлово. Заповядайте да седнете. С какво можем да помогнем? Търсим оферта за 4-дневна почивка за семейството ни. Едното ни дете е на 6 години, а другото на 15. Благодарим, че избрахте Search Tour Мачлово. Това е най-добрата туристическа агенция в България. Коя е желаната от вас дестинация? Искам да карам ски. И аз мама. Ски ще караме. Значи мислим си някъде в планината от 9 до 12 март. Ще ни предложите ли нещо? Предлагаме ви Пампорово, само на 490 км от Варна. Курортът е пригоден предимно за ски спортове и ако се падате по красиви гледки, той е разположен в подножието на връх Снежанка, която е част от 100 национални туристически обекти на Българския туристически съюз. Зимата е мека, в близост също има и много забележителности, които можете да посетите, като например Националната астрономическа обсерватория Рожен. За нея говорихме в училище. Хайде да отидем. Да, в Рожен е изграден посетителски център с 180 см демонстративен телескоп. Има лекционна зала, както и музейна сбирка. Под купола на 2-метровия телескоп се провеждат беседи. Времето за посещение е всеки ден от 10 до 4 след обед, на всеки кръгъл час с помощта на лектор-придружител. Цената за посещението е 5 лева за възрастни, а за децата ще е 2 лева. Звучи много добре, значи Пампорово. Къде може да оседнем за 3 нощувки? Само да погледнем. Най-доброто предложение е хотелски комплекс Перелик, който се намира в самия център на Пампорово, напълно обновени, като всички стаи са оборудвани с телефон, безжичен интернет, кабелна телевизия. Хотела предлага също денонощен лоби-бар, ресторант, бар-боулинг и други развлечения. Има също така изцяло обновен спортен център, който предлага закрит плувен басейн. Също така има отлично оборудвана фитнес зала с всички екстри, които може да предложи един спа център. И също така търговския комплекс има фризорски салон. Значи ще има много забавления, така? Да, ще си починем и на децата няма да им е скучно. И колко ще ни струва това удоволствие? От 9 до 12 март спадат към ниския сезон. Ще желаете ли лифткарти? Да, определено. Значи можем да ви настаним в едностаен апартамент, който е предназначен за 2 възрастни и за 2 деца. Понеже нотве дете е на 15, в хотелите над 12 години децата спадат като възрастни, това ще излезе 121 лева на човек, общо 1452 лева. Другия вариант, който е по-евтин, е тройна стая. Тя е за 2 възрастни и за 1 дете, но 6-годишното дете може да се настани безплатно чрез допълнително легло. Това ще излезе по 99 лева на човек, общо 891 лева за цялата почивка. Мисля, че тройната стая Най-тройна стая. Да. В цената за нощувка се включват също закуска, обяд, следобедна закуска, има и напитки в лоби-бара на хотела. А за вечеря ви предлагаме да посетите ресторант Малина на ски пистите и също и ресторанта на хотела е добър, предлагат вкусна храна. А какво ще правим освен ските? Има 2 опции за развлечение. Първата е да посетите телевизионната кула на връх Снежанка. Тя е част от 100 национални туристически обекти на България. Може да стигнете до там с лифта, който и без това е включен към цената ви. Кучешкият праг в Пампорово е втората опция, която мисля, че ще е доста интересна за малкото дете, също така и за голямото. Срещу 20 лева за 20 минути може да се возите на ширина, която е теглена от около 10 на хъските. Ще отидем, нали? Звучи много добре. Да. А за да посетим Рожен и Кучешкия праг ще ни трябва кола. Имате ли личен автомобил? За съжаление нямаме и мисля, че ще е добре да наемем. Добре, тогава ще ви предложа няколко варианта за транспорт. Единият вариант е да си наемете кола от Варна до Пампорово, другия вариант е да пътувате с автобус от Варна до Пловдив и оттам с кола. Да, сега ще ви опиша малко по-подробно първия вариант за транспорт. Значи тръгвате в 7 без 15 сутринта от Варна и се очаква да пристигнете около 2 часа на обяд в Пловдив. Оттам може да наемете кола. Колата, която може да ви предоставим е Opel Astra Combi. И общо този начин на превоз ще ви излезе около 360 лева. Преждето ми ще ви предложа втория вариант. Втория вариант е с кола от Варна през цялото време, като при него сме ви избрали автомобил Jeep Toyota, който е високо проходим. Също сме включили в цената зимни гуми, детска седалка и вериги за сняг. И общо всичко ще ви излезе 395 лева. Значи разликата е около 30 лева. Да. Тогава по-добре май от Варна да си наемем направо кола. Да, ясно. Мисля. Да,
Значи, общо ще ви излезе 1500 лева цялата почивка. Добре, някаква паро трябва ли да оставим? Да, трябва да оставите 20% от общата цена, която в случая е 300 лева. Добре. Добре. Ами, мамо, за страховката. А за страховките включени ли са? Да, разбира се, включени са в цената. Благодаря. Добре. Това ли беше? Само за момент трябва да подпишете и този договор и двамата родители. Заповядайте. Много благодаря. Да чуваме.